Здравейте, хора! Аз съм Иво БГ. Както знаете, съжалявам, че дълго време нямаше видеа, но просто нямах време да ги заснемам. Аз в момента съм на село за малко. В момента съм в пустош. Това е пътя нагоре към една махала. Футболно игрище. Да, взел съм си шината, която не съм я ползвал от... и аз не знам от кога. Обаче... като цяло... тук е много хубаво. Затова... искам да ви кажа, че още също известно време няма да има видеа. Ще има, може би, такива кратки блокчета, които няма да ги обработвам, защото нямам време, в принцип. В момента отивам към една нива, в една стара изоставена махала. От тук ще мина. Че ви бахте снега. Ох! Извинявам се, че ви псувах малко. Но иначе... ето къде се намирам. Ето тук има едно куче. Но се е променил. Тук няма никакви следи от парзаляне. Снега е някъде около 50 см някъде. Сега трябва да се занимавам да оттъпквам едно место и по-скоро да го катера, и аз не знам. Да. Да го катера. Иначе зад мен е планината. И ето ни на върха на мини хълмчето. Така, това беше от мене, хора. Надявам се да се видим пак след някакъв следващ влог. И до скоро. Чао!